дай надолу. Виж, ама я ви казвам, сега се изравни, всичкото е това. Няма, тя се изравни. Като казва, нека много си така. Това къде има етага, където е изляла, тя се изравнява. Тя пълни, изравнява и почва да така. Кой що се върна? Той изърже магистралата там на Момковски до моста има. Това стария път Момковски е целият залят. Изкара върхолята го.